така, здравейте, приятели! Както ви обещах в предното видео, сега ще изтеглим по няколко карти за всички вас по знака на зодиака. Първа карта ще изтеглим за овните, като вие може да следите, също много добре се проиграва и се случва по асценденти Овен, и ако вашата луна е в Овен, т.е. следим слънчевия знак Овни, луна в Овен или асцендент Овен, както го усетите по интуиция. И така, нека да започнем с теглянето на картите. Ще изтеглим първата карта с послания за предстоящия месец. Днес е 1 ноември. За предстоящия месец ноември, какво ви предстои, къде е главния фокус през месеца за вас, върху кои така по-главни събития ще се спрем и картите ще ни посочат. На какво да обърнете внимание, върху какво да се съсредоточите. И така, първата карта за овните – светлина. Отворете вътрешната светлина и я покажете. Отворете вътрешната си светлина и я покажете навън за останалите. Каква красива карта! Картите на еднорозите са с толкова красиви рисунки. Просто вълшебни, вълшебни. Погледнете каква красота! И нека сега да видим посланието на картата. Специално на еднорозите картите са ми много любими. Техните послания са дълги, дълги, разкошни. Разкошни. Вижте светлината вътре в себе си и след това във всички останали. Във всеки от нас има източник на прекрасна светлина, независимо от това как изглежда или как се държи. Той носи в себе си чистота. Колкото по-силно се фокусирате на светлината вътре в другите хора, толкова повече им помагате да станат здрави и щастливи. Представяйте си за близките ви хора, за обкръжението около вас. Представяйте си, че те са обвити в светлина. Тази карта означава, че някой, който вие много обичате, има нужда от допълнителна духовна защита и светлина и енергия. Така че може да изберете един от следващите варианти. Бяла светлина за защита, зелена светлина за изцеление и лечение и виолетовия, светло-лилавия за подобряване на съня ви. Ако вие започнете да прилагате и да чувствате вътрешната светлина в себе си и в другите, ще започнете да виждате позитивни изменения в своя живот. Например, ще започнат да идват по-добри хора в живота ви. Вашите членове от семейството ще станат по-щастливи.
ще се нормализира съня ви. Приятели, посланието на тази карта за предстоящия месец е: може би някой ваш близък от обкръжението, от приятелите, от семейството ви, през този месец ще се чувства духовно незащитен, с по-слаба енергия, с по-слаба светлина около себе си, така да се каже. Така че помогнете му по какъвто начин можете, визуализирайте го човека в обкръжен от светлина. И както вече беше казано, цветовете: зеления на изцеление, лилавия за по-добър сън, белия за защита. А и работете и върху себе си, доколкото ви е възможно. И така, овните, следващата карта за Овен, асцендент Овен или Луна в Овен. Ангелското таро за предстоящия месец ноември. Какво послание носи за вас? Да. Приятели, ще имате ситуация през новия месец, която ще ви разтревожи, но тя ще приключи с добър край. Вие ще въздъхнете с облегчение и ще можете да продължите напред. Важното е да се отпуснете напълно в този момент. Също така картата казва, че някой от близкото ви обкръжение ще приключи с зависимостта, с някоя от своите зависимости. Те могат да бъдат много. Цигари, алкохол, сладко, неправилно хранене, нездравословно хранене. Така че ситуация, свързана пак с човек от близкото ви обкръжение, ще ви разтревожи, но всичко ще приключи с добър край. Този човек, а може и това да сте и самия вие, ще се отърве от някаква своя зависимост. И така, овни, следващата карта за месец ноември. Какво ще ви донесе този нов месец? Това, между другото, е колодата с Исусовите послания, които много обичам. Много красиви карти. И сега нека да видим за овните какво е посланието от тях. Приятели, сега ще разчетем какво е посланието на тази карта. Нека вашата светлина така да свети пред хората, за да ви се видят добрите дела и да прославите вашия Отец, който е на небесата. Матей, от Евангелие на Матей. Започнахме с светлина, преминахме през тревожна ситуация и ето, че отново се казва в картата: показвайте вътрешната си светлина и правете добрини. И сега от
картите на мадам Ленорман. Ще изтеглим картата и преминаваме към следващия знак. Падна ви се картата с щъркела. Това е много позитивна карта, между другото. Много позитивна карта. И тя ви носи посланието, приятели, че през този месец ноември ще се състои важно пътуване. Ще имате пътуване, ще осъществите пътешествие, може да е във връзка с командировка, може да е просто за отдих, за почивка, но то ще ви донесе удовлетворение. Също така, значението на тази карта, скъпи овни, за вас може да означава, виждате ли тази прекрасна дама купа, изобразена на картата? Това може да е една любяща дама, която да ви вдъхновява. Безрезервно да ви вдъхновява и да ви радва, да е до вас и да ви радва. Това е жена с широка душа, с много добър характер. Така че помислете, това може да е дамата на вашето сърце или пък може да е вашата майка или сестра, но по един или друг начин тази дама присъства във вашия живот. И така, скъпи овни, аз ви поздравявам и ви желая много успешен и щастлив месец ноември. Бъдете здрави и се обичайте. До скоро!